Препоръчителен родителски контрол. Животът е дрога. Национална здравна кампания, насочена към употребата на психотропни вещества сред младите хора. Кампанията се реализира от Министерство на здравеопазването в изпълнение на проект "Информирани и здрави" по оперативна програма "Развитие на човешките ресурси". На борда в посока към зелените полета, с усмивка на лицата като шимпанзета. Главата в листчето ни прави пирует, динамит от зеле пак ни е взривил каскета. Хайде вие с нас, момичета, момчета, да ходим сред лалетата, да правиме кълбета. Кръгче си подаваме изкращата щафета, свирени тромпета, не паси кефа, като изгладнее мажем хляба на пастета. Не е ли обратното, е? Не мо съсета, моли въвъртиме като ролка на касета, докато се хилим и грухтим като прасета. В полетата зелени до не знаеш витая, сладко да охая, да не им се вижда края. Всичките си грижи за винаги да забравя. Е така си представям рая. Моята пак ми мъка, че по цял ден само паля стрък. Теодоре, престани пушиш. Ами няма пък, излегната дивана гръмнат като път падък. От коза съм станал малко тъп. Съседа пък се кара, че не можел да ме диша, защото му миришат и тревата и хашиша. Това топашето на нищо не прилича. Шеф, дръпни, да се сърдиш не ти тича. Очите ни са кораби в червеното море. Как е, капитане? Добре, аре да те водя с мен. Кажи на къде? Малко до полетата да берем плодове. Когато ни е мъчно, не дай Боже лошо, скъпчето запалиме от стръкчето на шошо. Дръжте си чертите и бомбоните и дайте ножици да си окастем клоните.